покажем скетча "Слънчево затъмнение", за да видим как се реагира при такава ситуация. Пред вас са самодейците от Бърдарски геран. Ей, тази моята жена, значи кафе ми направила и вестник ми купва, я да купиш тя не. Да видим. О, Петко Серто се е пребрал. Баба Лили с много гадже. Тук какво пиш? Утре си има затъмнение. Я че да врат нас на секретарката. Ало? Ало? Будете ли? Будете ли? Аз съм. Шефът, ти какво правиш, бе? Къде си? Аз съм шефа, познала съм. Познала съм те, ма. Се чудам, бе спомнав, снимате на работа. Аз съм у София. У София? У София, тук е в генералния директор. Има много важно съвещание. Тъй? А ти какво правиш? Какво правя? Не съм затрупана с работа. Предписвам, тук е докладате. Слушай ме сега, манисът на стана и слушай какво да добавя. Значи той нещо много важно. Добре, слушам. Задни моля и пиши. Добре, запиша. Айде, да. Бъде. Готова ли си? Готова. Значи утре от 9 часа сутринта има затъмнение на слънцето. Разбрала ли сме? Разбрала съм. Значи той е много важно нещо. Ти се догажда всеки ден, нито па всеки година. Добре, писала съм. Значи аз утре непременно за дойда с тебе да гледам заедно затъмнението. Добре. Буни! Слушам. Абе ти знаеш ли, че с най-банката е най-размената секретар? Не дете и че ме изсрам. Бацвам те, да знаеш. Ама той не да я пишеш. Няма. Бъде спокоен. Няма. Речи сега по-нататък. Пиша. Така. Значи обади се, ти трябва и на кого трябва и опатете работата, че утре са теора от 9 часа да се съберат от двора на фабриката. Ама да бъдат пременят. Добре. Централа, непременно. Значи аз за дома има един голям специалист, да разясни на съд този феномен, демек затъмнение. Добре. Един вид да стигнем и малко културно ниво. Пишеш ли? Пиша, бе. Добре. Пиша. Слушай, сега има едно друго положение. Който? Значи, не съм слушал едно човеко с нощ за времето, ама ако че случайно да лети киша, па да бъде облачно, значи тига затъмнение няма мой се види. Що за бъде тъмно. Добре. Зато и опатете и големата зала. Там да правим съвещанията. Добре. Да моля хората да влеят вътре да чуят баре лекцията. Разбрала ли си? Разбрала съм. Записала съд? Съд съм записала. Айде действай по задачата. Чао! Чао, шефе, чао. Сега колко да викам, колко да звъна. Кой ме тръс? Ти с този Коци, ле? Аз съм Коци. Гунче, ти ли сма? Аз съм бе секретарката на шефа. Какво става? Слушай сега какво за това. Шефа и у София. И той там и разбрал и по никакви предвиждания утре. УБВМС
слушай. Слушай. Утре от 9 сата. Тъй. От двора на фабриката за огасни слънце. Бе, мълчи, кой пъти? Тъй рикал шефа, че той тъй предвижда. Тъй, че от той работата да обадиш на кого трябва, там на бригадира, на телефониста, да съберат сатеора и да дойдат пременят от двора на фабриката. Добре. За намериш и ора, да опътват големата зала, да се правят съвещанията. Защото ако ялета киша предвижда шефа, той нещо с голема работа ли има мой съвет. От сатеора за събрани пременят. Па и още нещо. Той нещо не се стварва всеки ден, всеки година, той един феномен и там заима и за се държи от тази зала една лекция, за да им се дигне културата на ората. Разбрал ли си? Да, съм разбрал. Записал ли си, ако трябва да списал, да записал? Съд съм разбрал, аз не пиша. Паните. Ало, кой е телефона? Аз съм Коци съм аз. Абе, Коцко, ко правиш? Заят ли си много? Работа ко да правя? Работа, и аз да и правя. Работа, съм се изкъцал. Но добре, обади сега. Имам едно поръчение от секретарката. Гунчета. Обади. Ама пантил ли, пиши. Нема аз панта. Панти ще крича мене. Значи, слушай, утре сутринта от 9 сата. Тъй? Залети киша в големата зала. Там де правим заседанията. Абе, момче. И понеже с разбран, момче, да идиш да обадиш на сатеора, дет работата в фабриката, да се пременят и да додат, да видят какви лети кишата в големата зала. Абе, ти... Разбрал ли съм? Разбрал съм, ама какойто и да лети киша. Не зная, Гунчета ми обада, аз обаждам на тебе. Айде със здраве. Добре, чао. айде, чао. Ало, Тончо, ти ли си бе? Чуш ли бе? Мале пасе не обажда. Чуя. Абе, зато и сме дал телефон да отговаряш, какойто и да пасе. То ми е сам на едно работа да съм, аз тук имам много задължение, не можете на телефона да седа. Нема бе, имай с брига, че ома запръкнеш, ако не отговаряш. Съгледам да имам брига за напред. Но, добре. Слушай сега, какво Слушам. Утре сутрината, от 9 сата, да обадиш на сатеора, да додат у големата зала, че залети киша. И най-важно от нещо е, той, че шефа задой, пременато най-новите мудрей. Нещо? Да, чул съм. Ама най-важно от забъй, че той не ще може да се види. Па не знае какви забъйта за работа, ама обади на ората да додат до 9 сата в зала. Па да я обада. Слушай, той. Да го обада нещо специално. Достоверен източник, който иска да бъде аноним и ми река тъй, че сутринта от 9 сата шефа няма да го има. И той да бъде щата голема, защото ми се случва всеки ден.